Здрасти, манячета! Аз съм Gameform и днес ще продължим борбата с дилъра на Hand of Fate. Вече един път сме го победили, минахме така общото първата мисия, победихме на първия герой от тестето му и сега се надявам да победим и втория. One lives and one dies. Let us see what you are made of. Ето тук е първия. Now you understand the basics, we can begin in earnest. Your hero is returned to his beginning items. Our decks are reset. Welcome to the cabinet, home of the members of my court. Това е кабинета му, така наречен. Тук са всички членове на неговата гилдия. Общо взето, може би това са всички, които ще трябва да победим в играта. Първия вече го бихме. Jack of Dust, следва Jack of Skulls. Гледаме какви карти нови чаленджи има. 3 пъти по 2 пъти 3 пъти по 2 в Skulls и 3 пъти Supplies карти. Трябва да си оправим дека, като има опция да не направи recommended deck. За сега ще се възползвам от нея, но за да съм сигурен, че всичко е както трябва да бъде, все пак ще го погледнем. Това са някакви неща, които ни е изкарало от дека. Това са новите работи, които ни е сложило, което е разумно. Това са модовете, които можем да играем. Само че те са DLC-та, които трябва да изтеглим. За сега може да играем само Hard мод, Default мод и Easy мод. Това трябва да са енкаунтерите. Извадило един от енкаунтерите, които мисля, че вече са ни се случвали. Заключените са задължителни енкаунтери за нивото, така че общо взето нямаме какво толкова да слагаме и да махаме. Може да махнем някои от енкаунтерите, които са ни се случвали вече, за да сложим този, но мисля, че няма смисъл, така изглеждат нещата съвсем добре. И даваме старт на играта. Be awarded when you complete your run. I will add my own cards to the deck. How boring life would be without a little spice. Виждам, че в купичката има доста токени. We play for life and death. Prepare yourself. Но не мисля, че продължавам да нямаме щит в началото. Само секунда. Айде. Това са досадните ми котки, които постоянно искат да влизат и да излизат в стаята. Така. Първия енкаунтър. Running water protects against many things in myth. Generally, though, it's just a pain to get past. Да, това е първия енкаунтър, реката, която трябва да преминем. This token will unlock more cards if you can defeat this encounter. Ако победим енкаунтъра, ще ни даде токена, който ще ни отвори още карти, което значи трябва да го предизвикаме. Следим Huge Success. Мисля, че е първата карта. Да. Освен, че си спечелим токена,
Ще изтеглим една голд карта. Добро начало. The token is yours. Well done. Добре, първият енкаунтър се отблагодари доста прилично. Given how rarely one encounters the folk, you are fortunate indeed to meet Merith again. Or perhaps we are merely cycling around the wheel and dipping into the same memories time and time again. Срещнахме пак The Maiden, както в първия. Всъщност някои от енкаунтърите се повторят, разбира се, защото нямаме още толкова нови, но пак ще поискам голд. Знам, че ми дадат 3 голд карти, този път по-добре. Започваме с 30-ка, след това 20-ка и после 25-ца. Предния път изтеглихме 3 15-ки, сега имаме 100 голд на първите 2 карачки. Това е... Така, Twisted Canyon. Тук намерихме... Намерихме някакво оръжие. Сега следя фейлиър картата. Добре, значи мисля, че тази не е със сигурност. Да. Меч, който е малко по-добър от брадвата ни. С 3 повече демидж. Нямахме голям късмет общо взето с тази карта точно. Many have reached this far, further in fact. I do not know if you have what it takes to do better than they did. Магазин, я да видим с тия 100 голд, можем ли да си купим нещо интересно от магазина? Би трябвало да можем. Имаме нова опция да си лекуваме раните, само че нямаме рани. Може да си купим 10 храна за 30 злато. Или нямаме нищо за продаване, мисля, да, имаме всъщност само един меч. Може да си купим щит, healing cup, който ще не удвои хила, но мисля, че нямам нужда от... Всъщност това оръжие е много по-хубаво от моето. Освен това има holy damage, което е супер полезно срещу точно такива карти, които ще се бием срещу тях. Така че мисля да инвестираме в това оръжие. Few select these sorts of weapons because nobody ever anticipates being in peril. Such misplaced confidence is usually their downfall. В крайна сметка имаме 100 голд, за какво са не толкова? Interesting choice. Сега вече мога да си продам старото оръжие. За 3 голд. Няма така нечестна сделка. И да се надявам, че може би някъде по пътя ще срещна Лайнъл, който да ми даде щит, защото нямам. Или просто да си купя този щит от тук. Колко пари беше? 7 голд. Ето е съвсем символично. Така, мисля, че вече нямаме всичко необходимо. Нямаме нужда от Healing Cup да инвестираме пари, понеже тук няма и толкова силни... Супер. Ето го и въпросния мистер Лайнъл. Ще опитам просто какво иска. И въпреки всичко пак ми дава карта. Explore the Helm. Супер. Ще ни дава по 20 голд всеки път, когато разкрием всички карти на левела. I always thought it was best to avoid the problems of others. I see you have no such concerns. Каза, че е било добра идея да обикновено да избягваме проблемите на другите. There's a token in it for you if you win.
Това е енкаунтър, който до сега не се е случвал и има токен, за който може да играем. Това е капитана на пазачите. Просто ще трябва да се сбием с скелетите. Каза, вземи мейса ми и просто служи край на гадовете. Обаче ние тук що си купихме по-хубав мейс от това. Така че няма да го използваме. Но този мейс, който той ни даде, също е с Holy Damage. Дори същия като на картинката на картата, който е готино. Сега просто трябва да се сбием срещу скелетите. Тук е готиния шлем. Мисля, че след този енкаунтър ще ни даде и 20 голд, защото ще разкрием всички. Защо не ми даде зелено? Много странно. Не ми даде да го контрирам. Не съм се еквипнал щита ли? Може би това е. Печелим толкова, разбира се. Къде ни е щита? Нали си купихме щита? Това е изключително странно. Явно не сме си купили щита. Но аз съм на 99% сигурен, че го купих. Ето ги въпросните 20 голд. Добре, за сега нямаме щит, което значи, че ще трябва просто да доджваме атаки или да си купим. Сега ще видим този приятел дали има щитове за продан. Ето в Sell Item няма щит. Продаваме този мес, защото не ни трябва. Да, ето го и щита. A shield for the marathon, not the sprint. Може би може да си вземем по-добра броня. Така или иначе парите вече мисля, че не ни трябват. Armor protects you from damage. The best armor, of course, does so much more. Така, още сме се оборудвали с, мисля, че най-добрите неща, които можем да си позволим на този енкаунтър. И затова затваряме магазина. Атакуват ни бандити. Теглим една монстър карта, Привет. Сега вече мога да правя контратаки и всякакви неща. Мисля, че 3 бандита няма да са проблем. Ето го и. Да, доста по-лесно е, като същит и като може да контратакуваш. Я да видим какво ще спечелим от атаката на бандитите. Една гейн карта, 3 храна. Да, това не знам колко е полезно, понеже този енкаунтър вече не се е случвал. Пак монстър карта и пак същата, 3 в дъст, 3 бандита. Винаги ме е кефил да гледам как се облича. Готино. Готино.
Право ги правят сами да си говорят. В истината е, че нататък играта става доста трудна, много по-трудна, отколкото е сега. 3 гейм карти, една equipment карта, която е Mercenary Contract. Тройката отдолу означава, че може да я ползваме 3 пъти. Нещото, което прави е всеки път активира се едно и всеки път като ударя някой, той пуска пари. Artifacts provide powerful special abilities to use in combat, but it takes time to ready them. One of my food cards. Сега ще демонстрираме. Но въпреки, че само двама, но така или иначе мисля, че няма да имам кой знае колко много енкаунтери още. Понеже ако не се лъжа, това е третото ниво и може би най-вероятно ще е последното. Така, ето активирам я. Виждате как дропат парички всеки път като ги удрям. Ейми, това е. И сега най-вероятно. Да, разбира се, че ще ги убия. Третата карта. Още една equipment карта. Всъщност можеше да е еквипна. Защото пари вече от тук нататък едва ли ще ми трябват. Така че по-скоро ще смена картите. Тя мисля, че може да се използва няколко пъти в една битка. Не съм сигурен. Ето го и чакав скълс. Това е боса. Of all the players in the game, these are the most dangerous in the world, yet in no natural form. A wrongness, an error, cheating. Пише, че е по-силен от останалите скелети и има силата да съживява скелетите, които убивам преди него. Ако победя, ще ми даде тези токени. Не, като победя, 4 скълс. Ето го и него. Той мисля, че също имам powerful атака, която не мога да доджвам. Shots from rifles cannot be deflected. You would do better to avoid them. Are you agile enough? Ето как съживява. И това беше с Jack of Skulls. Well done. Well done indeed. But you have roused the dead in their dusty tombs, and even I cannot say what will come of it. Now our wager becomes more interesting. Will the tools you've earned suffice to address the challenges I pose? That is the question, is it not? Само че те, мисля, че са от DLC-та, не знам защо не ги дава. Ето да. The Murder at Sea DLC. Ловът на белия минотавър DLC. Аз нямам DLC-та. Още едно DLC.
The White Console. The Goblin King's Hall. Това нашия приятел Лайно. Или поне прилича на него. И старките от Game of Thrones. Така изглеждаше. The Underworld се казва това DLC, но въпреки всичко прилича на старките. Вижте долу иконката и горе въгъла. Това сигурно са старките. Да видим сега какво спечелихме от боя. Това го печелим заради енкаунтъра с реката. Някакъв пръстен, Ring of Survival. Това го печелим заради енкаунтъра с капитана, който ни даде този мейс 2 пъти. Това го печелим, защото победихме боса. Имаме 4 нови енкаунтъра, един от които е Queen of Dust, най-вероятно следващия бос, който трябва да бием. 4 нови equipment карти, Helm of Reflection, нов артефакт, Angel's Wing и Frost Fang. Това са новите карти, които взехме, които се надявам да използваме в следващия епизод. Да се бием с Queen of Dust, мисля, че беше, да победим, да вземем още карти и пак да се бием, пак да победим и така да превъртим играта. Общо ето това е идеята. Играта е готина, забавна, виждате. Ако кефи и вас, лайк. Оценявам много, когато съпортвате видеята, когато ги харесвате, коментирайте ги също така и ще се видим, по-скоро чуем следващото видео. До скоро. Ай!